Здравейте! Сега ще пусна музика, която искате, но аз ще пусна Бяла роза. Също с слушалки и грамофон. Благодаря ви! Как да ви благодаря? Може да пишете в коментарите, да лайкате и не знам друго какво да правите. Пишете какво искате. Аз съм на ваше място. Как да ви направя щастливи и весели? И за това правя тези клипове заедно с мен. Аз съм 9 годишна, казвам се Дея Данила Вакулова, трети в клас, Петко Росен, Петко Росен и искам да ви представя, че ще пусна музика. Аз съм трети клас, вакансия сме, Коледа е, всички да са весели празници. Така че аз ние украсихме елхата, чакаме гости, защото е будни вечер. А пък на будни вечер какво се прави? Празнува се. Утре, например, има друг празник. След утре ще има още един празник. И така ще се намира. Как да ви благодаря? Толкова будни вечер, все така се направи. Ние ще имаме гост. Чакаме ги. 5 часа трябва да дойдат, но още ги няма. И зато сега ще пуснем музика. Ще го спра и ще пуснем музика. Извинете, след това видео ще пусна, защото ми иска пише, че не може. И зато да ви говоря. Днеска си купих нещо, едни цветности, които струват много пари. Диамантени са от кристал, истински кристал. И сега ще ги разкажа. Често такива камъни блестящи и много са скъпи. И така че аз ги купих. Също купих и едни, които са много скъпи. Казват се такова за лице. Много са скъпи, защото са ценещи. И всички деца искаха. И ако искате и вие, пишете в коментарите, ако не искате, елате ми на гости. Няма проблем. Все пак съм тук, всеки ден съм тук. И така се, също, искате ли медала ми да го видите? Много интересен от баскетбола на първо място. На първо място съм. Чао на всички!